7.39, това е Европа сутрин. Здравейте отново, здравейте и на всички вас на 105.6 за района на София, на всички пред екраните. Пътна полиция вече започна поредната си акция Скорост. Всички налични камери, стационарни, подвижни, полуподвижни, са на терен и работят по въпроса за превенция. Доколко и какъв е ефектът? Разбира се, данните от миналата година показват, че има сериозен ефект. Нарушителите, заснети с мобилните камери, са 24 000, срещу само 4 000 от заснетите при стационарните камери. Те са и с предупредителен знак все още. Междувременно обаче вървят и дискусиите по промените в проекта за нов закон за движение по пътищата. Там се дебатира и по отношение на гумите, на грайфера, на санкциите, на наказанията. Въобще по всичко възможно професионалните сдружения си имат своите съображения. Сега обаче, ангажирахме Камелия Колева като един от най-дисциплинираните ни водачи на 4-колесно моторно превозно средство да се заеме с тази тема и да ни осигури повече подробности. Камелия, добро утро! Добро утро, Митко. Днес, 24 часа след старта на акция Скорост, предстои да бъдат изнесени данните на пътната полиция и да разберем колко от нарушителите са били снимани и колко от тях са коректни и добри шофьори като мен. Обаче за тази акция сега и за нововъведенията, предложенията в закона за движение по пътищата ще си говорим с Христо Радков от Българското обединение на шофьорите. Добро утро, господин Радков. Защо по време на акция Скорост излизат реалните резултати за това колко много са нарушителите по пътищата у нас? Добро утро на вас и на вашите зрители. По времето на акция Скорост излиза бройката на нарушителите специално на превишаване максимално разрешената скорост. Но според нас шофьорите това изобщо не е най-големия проблем. За да разберете правилно, за изминалата година ние имаме закупени, доколкото знаем, над 80 или над 100 камери на стойност над 2 милиона лева, за които хващат точно нарушители, които превишават скоростта. Към ден вчерашен, защото за днес още не са излезли резултатите, жертвите тази година са повече от жертвите миналата година. Значи след всичките тези много камери, които действат, които за миналата година знаем, че са отразили над 1 300 000 прегрешения на шофьорите, за които тези шофьори са били санкционирани, то жертвите стават повече. Значи не е проблема в скоростта. Къде е проблема тогава? Много отдавна ние шофьорите искаме да има не само акция скорост, акция алкохол, акция наркотици, а да има акция път, акция маркировка, акция мантинела. Но понеже това нещо го няма в Западна Европа, защото в момента тази акция скоро се е по линия на Тиспол, в Западна Европа хората си имат пътища и там не правят акция път. Това е разликата, а при нас ние нямаме пътища, но гледаме кой кара с превишена скорост. Малко не са адекватни действията. Пътищата ли са виновни за лошата дисциплина на водачите на пътя? Лошите пътища ли ни правят лоши шофьори тогава? Лошите пътища до някъде, много повече лошата организация на движението. Всички виждаме как по основните пътни артерии, като автомагистрали, всеки уикенд има едни огромни задръствания. Оттам шофьорите се изнервят, на някои започват да им прегряват колите, навлизат в лентата за принудително спиране, което би трябвало да е абсолютно забранено, независимо, че в нашия закон е разрешено. Въпреки това те навлизат там, което е съществена предпоставка за инцидент. И след цялото това изнервяне, знаем, че всеки уикенд ние завършваме с увеличен брой инциденти на пътя. И все пак прав сте, но не може да не се съгласите, че липсата на достатъчно дисциплина във всеки един от водачите на пътя също е достатъчно голяма предпоставка за това на какво сме свидетели. За дисциплината ние от Българско обединение на шофьорите много давно сме изразили становище, че обучението трябва да започва от най-ранна детска възраст. И когато един баща или една баба води внучето си и пресичат на червено, то тя трябва да бъде санкционирана двойно, защото така тя научава този бъдещ участник в движението, който даже и като пешеходец е участник, може да е като велосипедист, след време и като шофьор, още от ранна детска възраст да нарушава закона. Ето това нещо трябва да го прекъснем. Да, шофьорите също имаме вина,
за инцидентите, но нека видим къде е основната вина, защото според нас основната вина е пътя. Да, и ние не винаги сме дисциплинирани, но нека да видим защо не сме дисциплинирани. Проектът закона за движение по пътищата е качен за обществено обсъждане. Вие с какви предложения излизате? Проектът закона беше качен, даже мина едномесечното обществено обсъждане. Ние сме изпратили на нашето становище. Новия проектът закон в тази си част, която е закон за движение по пътищата и закон за моторните за водачите на моторни превозни средства, защото чакаме и трета част, която е закон за пътните превозни средства, все още не ни е представена. Нека да я видим и нея. Тези три части ще заменят сега действащия закон за движение по пътищата. Та новите проекти закони, които са ни предложени, са малко зле преписани стари текстове с едни екзотични промени, като примерно за младите шофьори, за веригите за сняг на всички движещи се колелета, нещо, което ако една кола е 4 по 4, то трябва да носим 4 вериги за сняг ли? И то цяла зима, ами то половината багажни ще не е във вериги за сняг. И ако караме само тук на този булевард, те за какво ще са ни? Добре, какво кардинално тогава с няколко думи, че трябва да приключваме, трябва да се промени, за да се променят наистина нещата по пътищата. Какво в закона трябва да се заложи? В закона изобщо трябва да започнем писането на този закон наново. Да изградиме някаква философия, която да не малтретира постоянно водача и да го изкарва него виновен за всичко, а реално да показва каква е обстановката, кой е причинителя на инцидентите, кой е причинителя на смърт и на трайна инвалидизация. И тогава вече, когато изградиме тази структура основна, да пренапишеме наново целия закон и тогава да се представи на обществено обсъждане. Благодаря ви много за този коментар. Христо Радков от Българско обединение на шофьорите за това кой е виновен за войната по пътищата и какво трябва да се промени в закона за движение по пътищата, за да спре тази война. Към теб, Митко. Благодарим ви за информацията. За Европа сутрин, Камелия Колева и нейният събеседник Христо Радков. Ще има ли кардинални промени в съседна Турция след